Ами ако Радев и Десислава са се разделили, това променя всичко. Намеците на Десислава ще имат абсолютно различен смисъл. Точно тя знае най-важните неподозирани неща за Радев, който иска да управлява нашето бъдеще. Поне от 2 места съм чувал за похождения на Радев и оттам за раздяла с Деси. Но не съм аз свидетелят за това да тестваме версията и ефекта върху цялата ни политика. Най-близкият човек до Радев ще ни подсказва неговите скрити страни, от които ще схванем политическите му действия, които засягат всички ни. Журналисти наивно питат как жената на Радев може да си позволи такива фриволни приказки за проекта на мъжа си. Може, ако е разделена с него и вече не му е близка, ако е възмутена от него и вече не му дължи нито такт, нито задръжки. Но връщаме историята малко по-назад. Румен и Деси се запознават в периода от 2011-2014, когато и двамата са в щаба на ВВС. Тя е пиар, а той командир. По това време той има за предхорските очи солиден брак с 2 деца. 2014 година обаче първата му съпруга иска развод. Добрият човек Радев нещо е нарушавал святостта на брака и клетвата си. Въпреки че не мога да си представя, че той ще се заклева да следва обещание до край в пълен мандат и няма да го спази. Той не. Добре де, ама ако сега това се е повторило, защо Десислава не тръби за невярността? Защото връзката й с Радев започва под същата форма, когато Радев е още женен. Така че Десислава добре знае, че веднъж е съучаствала в лъжите на Радев. За съжаление, сега е жертвата. И така, става Десислава президентча и успява да й внушат, че като първа дама има важна обществена роля да пази името на президента. Така пази обществения ред и стабилност. За първи път тя се сблъсква с табуто и дори омертата, че Радев не трябва да се коментира и дискредитира. Ако не е за добро, той е, който не трябва да се споменава. В началото двамата навсякъде са заедно, дори без протокола да го изисква. Появяват се дори ръка за ръка. Деси навсякъде показва мъжа си и показва подкрепа за него с публикации. Неочаквано започва охладняване. И последният пост с подкрепа за съпруга е от 35.2023. После нищо. Дори намек. Погледнете от колко време няма публикувана не само добра дума за Радев, а дори снимка на Радев. Това не ви ли говори нещо? Процесът се засилва, но очевидно е започнало съветване, натиск, възпиране. Задействала се е и автоцензура. Все пак Десислава иска да действа, да се противи, да огласи гръмко, но тя вече е попаднала в клопката на своята лоялност и обществена отговорност, както са я убедили да я възприема. Много хора, когато като нея са в морална дилема, не могат да излязат от противоречието, ще помогнат или ще навредят, ако кажат истината. Времето тече, но тя е президентша. Не може да се разведе, не може да развенчае ластивия си мъж. Десислава очевидно е наранена и реагира като наранена и излъгана жена с вързани ръце. Публикува енигматични постове в мрежата и песни намеци. След време си слага банер, изображение на рибар, който лови риба с мрежи, а на брега котките само гледат и се надяват на пай. Излъганата дама често публикува мелодии и послания, нарича някого восъчен герой. Кого ли? Очевидно това е герой за публиката, важна фигура, а не някой копринен разносвач, както мнозина предполагат. И да не забравяме, в същия пост тя директно си казва: Румен, епичната фигура, която обсебва ума на Десислава, обаче е фалшив, подвеждащ герой, защото не стои твърдо зад образа си, внушението, а се топи под жърта на истината. Всичко е само магии, лустро и дим. Изчезва, когато го тестваш.
Не само заради отговорната си позиция не може да говори Деси. Тя знае колко омраза ще си навлече, ако назове нещата директно. Знае, че той ще се измъкне сух, а тя ще бъде в као. И продължава да се въздържа, защото е президентча и не може да направи шумен скандал, прецедент в България. Скандал за семейство на висш политик, в който накрая ще е набедена тя. По-късно говори специално за газлайтинг, за промиване на мозъка от манипулатор в близки отношения, в което жертвата е изнудвана чрез несигурност и зависимост, без да може да се противопостави и защити, и губейки усещане за реалност. С други символични текстове на песни ни казва, че вярващите си вярват, военните си воюват, властниците лъжат, докато губим хората, но важното е, че сега знаем повече и така сме на по-високо място. А че само се е сдържала заради позицията си на президентша, се доказва и от следващите събития. Представете си само облегчението й в деня, в който Конституционният съд прекрати мандата на Румен Радев като президент. Точно в този момент тя споделя на стената си песен с заглавие Freedom, свобода и собствен коментар: "Аз приключих, аз съм до тук." От песента долита, че думите вече не значат нищо и се изживява истината, защото сме направили грешки и сме загубили неща, които сме смятали за свои. Преди време с друг пост тя подчертава, че глупостта не може дори да признае грешния избор. Тя вече го признава и иска да поправя. До сега Деси е била като в клопка. Трябвало е да се въздържа, да следва непосилен дълг, да не казва и да не показва какво й е на душата. Трябвало е да живее по протокол с мъжа, да бъде първа дама, а това е било бреме. Най-после идва свободата. Нейният дълг и принудително мълчание са свършили. Няма повече задължение да имитира свързаност, да пази нечие име, да поддържа илюзията за нормална двойка с Радев. Очевидно е паднало табу. След като не е първа дама, пада и товарът да пази Радев, да крие истината за него. Дали обаче ще получим директни потвърждения, например за Копринков и влаченето на пари към Радев от задкулисни играчи? Не. Тя знае, че може да бъде обвинена, защо не е признала на време, когато се е случвало. Все пак вече научаваме доста. Тя препраща за повече инфо за формацията на Радев в Прогресивна България или към съпредседателите, или към другият главен. Кой е другият главен и с пълна информация, ако не Радев? Добавя пояснението, че това е този, който не бива да се споменава, от което всички дружно решиха, че е Копринков. Тя говори за Волдемор от Хари Потър, но за тези, които се съмняват, че е Радев, тя показва, че любовното разочарование съвпада с политическия образ. Затова опонира на тези под поста, които се успокояват, че щом за Прогресивна България се очертава победа, всичко е окей. Тя казва: не победата е проблемът, а какво правиш с надеждите на доверилите се. Тук отново подчертава, че героят може да лъже, подвежда и разочарова. Така научаваме и защо използва иносказателен образ, за да илюстрира Радев. Защото така може да ни даде своята оценка за Радев сбито, но и максимално описателно. В света на Хари Потър, онзи, на когото името му не бива да се споменава, е Лорд Волдемор. Какъв е Волдемор? Той е този, който манипулира и злоупотребява с доверието на тези, които е подвел да му вярват и се надяват. Ако като нея повярваме на този образ, ще станем омагьосани, но и с празни ръце. Табуто идва от страха, от жестокостта на абсолютната му власт и отмъщението. Той е съществото, на което се доверяваш, но реално няма емпатия, не изпитва любов, не изпитва и вина. Помислете, това не е ли идеалният символ на разочароващия любовта Радев?
Точно това, което е нужно на Деси, за да говори за него, без да го споменава. Но Волдемор е виртуоз на манипулацията. В манията си за тотален контрол съумява да привлича последователи и да ги контролира. И как работи в по-широк план, за да контролира масите? Насажда хаос, разделение и омраза в обществото. Това не ви ли изглежда познато и безпощадно точно за Радев? Но може ли върховното управляващо зло да бъде Копринков? Това е смешно. Казахме, тя говори за обществен пример и герой, а и няма как толкова емоции от Деси да породи разносвачът. Няма обаче да наричаш някого тоталното манипулативно зло, ако те чака в съседната стая с приятно мезе и вечерно филмче. Очевидно е, че Румен и Десислава са разделени. Всички повтарят, че тя се разграничавала от проекта. Не, тя се разграничава от злодея Радев, а доколкото проектът е негов, тя не иска да я свързват и с магиосническите трикове на манипулатора. Явно, ако питате Десислава кой е олигархията, мафията, срещу която уж се бори Радев, ще ви се изсмее и каже, че сега се интересува повече от дявола, а той просто иска да управлява всички с тяхно желание. Тя не е разочарована от Радев само като вярност, като мъж, разочарована е от него като човек. Вижда какъв е пред и зад хората, задкулисните му злоупотреби, разминаването между думи и дела. Но тревожните я питат дали си дава сметка, че сме пред избори и думите на жената на Радев може да откажат много хора от партията му. Това и се вижда достойно за ирония, но отсича, че си дава ясна сметка. Значи не опровергава, че визира точно Радев, а потвърждава, че говори за него, защото рискува точно него и проекта му. Но явно това не е риск за нея, а цел, защото победата на формацията на бившия и не е важна. За нея проблемът е точно победата, защото може да доведе лошо за подведените, да стане като при нея. Забележете, Десислава вече не лайква нито един коментар, който подкрепя съпруга й, а лайква всякакви други коментари. Вече предупрежденията и ангажиментите са изтекли. Не могат да я спрат да действа, защото тя не е във връзка с Радев. Но сега, дава ми се през фонтанелата, текат последните им уговорки и основната няма как да не е, че развод и с благоприятни за Деси условия ще бъде даден, но след като минат изборите. Радев си пази имиджа на всяка цена. След изборите предричам официален, но тих развод на Десислава с архитартора, с предводителя на злите сили Волдемор. Не с Радев, който за вас е добрия загрижен човечец, обещаващ всичко, което искате да чуете. Тя Десито какво ли разбира? Вие го познавате по-добре.